Когато се подготвях за днешното представяне, реших да си направя малък експеримент и пуснах в един изкуствен интелект или му зададох просто няколко въпроса. Питах го колко улици, булеварди или площади в България са кръстени на поетите Никола Вапцаров и Теодор Тарянов. Според изкуствен интелект не може да ми даде точно число, но на Никола Вапцаров има кръстени между 180 и 220 улици в цяла България. Горе-долу във всеки малко по-голям град има поне една улица. Има няколко булеварда, включително в София и Пловдив има централни булеварди, които са кръстени на него, и няколко площада. На Теодор Тарянов има кръстени точно две улици в България. Една малка улица в Надежда, квартал Надежда в София и една улица в родния му Пазарджик. След това го попитах колко институции са кръстени. Училища, университети, читалища, библиотеки и други такива на тези двама поети. На Никола Вапцаров има кръстени над 40 училища в България, един университет, Висшето военноморско училище във Варна, има кръстен музей, той е последен на него музей в родното му Банско, литературния музей в София е кръстен на него и има още десетки читалища, библиотеки и така нататък, които са кръстени на Никола Вапцаров. На Теодор Тарянов има всичко на всичко едно училище в София, което носи неговото име. След това попитах още нещо. Може ли да ми каже колко пъти присъства думата България в творчеството на един и другия, т.е. в техните стихотворения? Само думата България в творчеството на Вапцаров присъства точно 0 пъти, при Тарянов 3 пъти. Но производните българин, български, българите и така нататък при Вапцаров присъстват 12 пъти, при Тарянов 67 пъти. Отделно при Тарянов присъства много често думата Отечество. При Вапцаров тя абсолютно отсъства. При него, при Вапцаров, за това пък често се среща думата Родина, но при нея той няма предвид България. Нека малко да кажем кои са още няколко разлики за тези двама поети. И двамата са с корени от Македония. Тарянов е с корени от Вардарска Македония, неговия баща е оттам. Вапцаров е роден в Пиринска Македония, в Банско. Тарянов през целия си живот поддържа контакт с ВМРО, с дейци на ВМРО и подкрепя по един или друг начин тази организация. Вапцаров от своя страна не само, че не поддържа никаква връзка с ВМРО, а през втората половина на 30-те години на 20 век става основател и двигател на един кръжок, литературен кръжок, македонски литературен кръжок. И сега ще ви прочета един цитат от доклад, който той изнася при този кръжок през 1938 година, в който той казва: "Ние сме македонци и нашето творчество трябва да бъде в служба на македонската кауза." Още нещо. Тарянов винаги се е декорирал като националист. Участва в Балканската война, е на фронта, в Първата световна война участва за кратко, като военен кореспондент. Отделно работи директно и за българската държава, като дипломат и като учител. Вапцаров от своя страна за кратко е бил в военноморското училище, което днес носи неговото име, но не го е завършил, е напуснал. И след това, като ден комунист, става функционер на военното крило към Българска комунистическа партия
и знаете, че е осъден за тероризъм, доказан като терорист. Човек, който е поддържал тайни квартири, в които са пребивавали други терористи, в които са крили съветски агенти, подводеничари. Също така е доставял, закупувал, разпределял и крил оръжие и други боеприпаси. И за това е осъден като предател и екзекутиран. Но в днешно време, ако питате някой на улицата дали знае кой е Никола Вапцаров, може дори да не ви каже със сигурност, че е поет, но поне ще е чувал това име. Почти всеки, който спяте на улицата. За сметка на това, ако питате кой е Теодор Тарянов, едва ли от 100 човека и двама ще знаят, те ще са чували това име. Защо казвам всички тези неща? Защото трябва да си дадем сметка, всъщност цялото ни разбиране за култура, за творци, които са достойни и които заслужават нашата почит, нашето уважение и това да бъдат четени, да бъдат познавани, е тотално зависимо от това, че първо в България 45 години е под власт на комунистическата власт, а и следващите вече повече от 35, де-факто те са продължение на тази комунистическа власт и все още културно ние сме много силно повлияни от тези 45 години. И затова и в днешно време Вапцаров, разбира се преподава и се изучава в училищата, докато Тарянов въобще не. Именно и за това за мен това, което е направил Борис с написането на тази книга е много ценно и е първа стъпка в това ние да върнем в съзнанието на българите тези творци, които наистина заслужават нашата почит, нашето уважение. Разбира се, това е един много дълъг и много трудоемък процес, но, както казах, тази първа стъпка е много важна. Освен Тарянов, ние сме дължници на много други в днешно време непознати творци в България, които заслужават да бъдат отново поставени на пиедестал, а оттам да бъдат свалени хора, които не са се дори мислили за българи и които са били агенти на чужди държави и които открито са работили срещу нашата държава. До тук с моето кратко встъпление към темата. И сега искам да задам първи въпрос към Борис. Как един 18-годишен младеж решава да напише най-подробната биография за един в днешно време абсолютно непознат творец? Всъщност цялата история около написването има много повече общо с нашата организация, отколкото някой би предполагал. Въпреки че не бих казал, че влиянието беше пряко, а по-скоро ми беше показано кой е Траянов. Всъщност, когато бях на 18 преди вече почти 4 години, видях в една книга, която е издадена от издателство Edelweiss, Родината в песни, една малка книжка, сборник от стихотворения, името Теодор Траянов, което не бях чувал до тогава. И прочетох стихотворенията, които бяха от него в тази книжка. И веднага усетих нещо, което до сега не бях усещал в
българска поезия от такъв тип, особено в училище, която се преподава. И съответно попитах звезди, кой е Теодор Траянов, защо е включен в сборника и получих кратък отговор. Това реално възбуди моя интерес към него и още същата вечер проверих в интернет каквото мога за него, като информацията беше почти нулева. Всъщност попаднах на една статия, която беше от професорка в БАН за него и защо според нея неговото творчество не трябва да се изучава в училище. И нейната теза беше, че е бил прекалено мрачен и не бил подходящ за юноши в млада възраст. И при тази откровена глупост се зачетох още по-дълбоко в самото творчество на Траянов. И откровенно се влюбих в начина му на писане и в посланията, които иска да предаде. И както пише в книгата, в моя анализ за Траянов и музиката, всъщност творчеството на Траянов възприема реквиемна образност, а не трагедия и просто една тъмна, песимистична оценка на битието. Омразата от официалната гилдия, историци, литературоведи и така нататък към Траянов ме накара да се запитам защо не е харесван. И когато вече започнах да навлизам по-навътре в неговата биография чрез различните книги, писани за него от спомени на негови съвременници, осъзнах каква е причината, именно, че е бил един от най-добрите ни поети по негово време. Много хора от царството са го наричали, че е бил втория след Ботев, като след Ботев само заради подвига на Ботев, а иначе като поет чисто е, може би, най-добрия. И всъщност това, че е бил истински националист, го и в крайна сметка бута, така да кажем, от сцената и бива потулен. И тогава реших, че няма така или иначе кой друг да напише за него. Минали са толкова десетки години и реших, че мога да дам своя дан към него, към неговата памет, творчество и към всички онези национални творци, които са загинали в забвение, чрез този труд. И всъщност е важно да кажем, че това е най-пълната биография, която е писала някога за него. Всъщност има ли други биографии? Ами не, биографии като този вид няма със сигурност. Има различни очерци, литературни, които са компилация от отделни случки на отделни хора, които са писали спомени за него. Това е най-близкото, което имаме като някаква полубиография за неговото житие. А иначе има няколко книги, които са от чисто творческа гледна точка за неговото творчество. Иван Сестрински, всъщност комунистически литературовед, е големия познавач, в кавички големия познавач на Траянов. Прочетох повечето от неговите книги, които са конкретно за начина на писане на Траянов и за неговото творчество, почти с нулева оценка на биографията и на житието му. И в тези книги, около 4-5 от него, той постоянно държи линията на някакъв упрек към Траянов, което имам чувство, че ги е писал просто за да може да препотвърдят с годините, че с право са го оставили на заден план. И реално това, което аз направих, е около 2 години работа, като се заех с неговия архив в Пазарджик, личния, и с всички тези откъслични спомени на съвременници, на хора, които са били близки до него или до някои от неговите роднини, и просто ги
събрах в една книга, успях така да подредя този пъзел на житието му и всъщност докато го правих, открих един цитат от най-добрия му приятел, литературоведа от царството, който не може да се сравнява по никакъв начин с сегашните, истински ерудит, Иван Радославов. И той казва, че няма Траянов като човешка съдба и Траянов като поет. Те се покриват без остатък. И наистина, когато четеш неговите стихотворения, знаейки в какъв период е бил и през какво е минавал, много повече отваря погледа над неговото творчество. И затова и се опитах, освен че най-подробната биография чисто на житието му, се опитах да вмъкна и някои от по-важните негови стихотворения, за да има именно този поглед. Паралелно с житието му да се чете и неговото творчество. Ти си първият член на БНС, който е написал толкова обемно историческо изследване и което след това е издадено от издателството Перо и Меч. От друга страна си доста млад и съответно скоро си в националните среди. Може ли да се каже, че по някакъв начин Траянов ти е повлиял в твоето израстване като националист? Със сигурност. Траянов и по-скоро неговото творчество, още в началото, когато го прочетох, ми показа, че тази обвивка на живота, която има между повечето хора и начина, по който се гледа на всяка една политическа идеология, движение или дори чисто и просто живуркане без никакви идеали, всъщност е точно обвивка. И да бъдеш чувствителен, да бъдеш с поглед, който е по-абстрактен от нормалното, по никакъв начин не пречи, обратното помага за това да проумееш процесите в света и в нацията и съответно да си дадеш сметка защо вярваш в твоята идеология, която си избрал. И вече, когато запознах по-подробно с неговото житие, тогава видях, че човек, който на пръв поглед не би трябвало да е воин, защото по някакви разбирания той е творец, човек на перото, не се занимава с някакви по-активни задачи. Всъщност е точно обратното. И той е бил много по-издръжлив, отколкото някои политици по негово време. Психически, ментално, включително идеологически. Не е предавал близките си хора и определено е помагал за националните каузи много повече от някои други, които са се били в гърдите по негово време, че са големи патриоти, политици и така нататък. И неговото мото всъщност, розата, стрелата и меча и неговия начин да се справя с болките в живота много биха помогнали на националната младеж в България като цяло. Така че определено и това, че се запознах с творчеството му и с живота му, ми е дало някакви сили да продължи и в нашата борба. Колко време ти отне написането на тази книга и какви бяха основните трудности, които срещна при нейното написване? Общия процес от първата чернова до финалния вариант беше около 2 години. Това нещо, което ме забави най-много, беше да изтупам прахта, образно казано, червената прах от спомените за него. Всъщност, за огромно съжаление, всички източници, които имаме за него в писмен вид, са издавани или преиздавани след 1944 година, а преди 1944 каквото е имало за него,
вече не може да се намери нито при антиквариати, нито в библиотеки и така нататък. Когато отидох в личния му архив в Пазарджик, бях шокиран от начина, по който се стопанисва. Повечето папки бяха изядени от мишки с влага страшна. Много бяха разхвърлени, не бяха подредени по никакъв начин. Това също забави процеса, но определено нещото, което ме забави най-много, беше да съставя тази житейска линия при него, която всъщност е била, а не която комунистическите писатели по-късно му придават. Като за пример мога да дам 1908 година Траянов завършва Технисche Hochschule в Виена, университет за... Технически университет. След това се отдава на творчество във Виена, но започва вече Балканската война и той веднага се връща, записва се доброволец, там получава медал за храброст в Балканската война на Турския фронт и след това се връща и когато се връща в Виена, вече започва да получава работа като не точно контрола, по-скоро преглед на печата. Човек, който преглежда какво пишат чуждестранните делегати и местните в Австрия за България, но се води като на служба към посолството. И след това започва да се издига, като става съответно накрая и днешно време бихме казали посланник. И през цялото това време той работи с ВМРО. Съответно, Балканската война служи в четата на Христо Чернопеев. Защо казвам това? Защото когато четох една от книгите, които описват малко повече неговия живот между творчеството, там пишеше Траянов завършва университета 1908 година и след това влиза в легацията в Виена. Губят се едни 4-5 години, че и повече. И се премълчава това, че се е бил за България, че е жертвал живота си, бил е готов да умре в името на национално-освободителното дело. И това, че тогава всъщност започва да си сътрудничи с ВМРО най-много. Защо е премълчано? Очевидно, защото Балканските войни, Първата световна, тези наши опити за обединение на народа са оплювани от комунизма, като с етикет национални катастрофи. И защото ВМРО е една от най-големите противници на БКП. Съответно, ако някой, който пише за Траянов, иска книгата му да бъде публикувана, няма как да спомене тези неща през онова време с онази цензура. Ето такива проблеми, които се изпречваха заради политкоректността на комсомолците, ме забавиха най-много. Знам, че в процеса на събиране на материали, издирване на материали за тази книга, ти откри наследник на Траянов. Може ли да не скажеш нещо повече за нея и как тя прие това, че ти се взел с тази задача? Книгата, последната глава е точно моето интервю с нея. Тя се казва Йохана Траянова, тя е правнучка на Траянов. По образование е режисьорка, но работи като фотограф, художествен фотограф. Изключително мила жена, така показва ми, че всъщност рода Траянови определено е продължен. Тя има по-голям брат, има дете, съответно другите братя на Траянов също са успели да продължат рода си. И до ден днешен техния род остава многоброен. Но когато и в книгата също съм записал в интервюто, когато я питах дали в къщи се е говорило за прадядо и дали се е давал като пример, каза, че нали, всъщност в нейния случай тъжното е, че тя губи баща си на много
ранна възраст. Баща е знал доста повече за неговия дядо, но и в семейството като цяло не са така обръщали особено внимание, най-вече също и заради притеснението, най-вероятно от тези години през комунизма и малко след 89. Но определено знаеше кой е, възхищаваше се на неговите постижения и направи много интересна препратка, че за нея в неговото творчество се успява да опише природата без да говори за нея. И сякаш вниква и става едно с насъщното, без да е в конкретика, и всъщност тя се стреми към подобен похват и в своето творчество. Така че дори до ден днешен неговия род определено продължава и с културата, и с любовта към родната земя, и това е много приятно да се види, тъй като е един от многото показатели, че въпреки 45 години терор, все още българите не са престанали да раждат достойни хора. Може ли да обясниш накратко защо за нас като националисти е важно да познаваме творчеството и живота на Траянов? Ами, първо, както се казва и нашето издателство всъщност, Перо и меч, един националист трябва винаги да държи пред себе си образа на онзи човек, на онзи идеал за човек, който умее едновременно да вниква в културата на народите и в своята култура и същевременно поддържа в добро физическо здраве както тялото си, така и ума си. За съжаление, много хора по принцип в съвремието не умеят да съчетат двете неща или са изключително начетени, но слаби физически, или са много добри физически и подготвени, но слаби умствено и културно. Това е половин човек. Ако някой, който не е развил способностите си да вниква в творчеството на предците си, на съвременниците си също, и същевременно да е готов да брани това, за което е създаден и в което е създаден нацията, той не може да бъде наречен съвършен човек, изобщо ако има такова понятие на практика. Но дори да няма, всеки един трябва да се стреми към него. Това в този стремеж се изразява цялата ни история като европейци. Хора като Траянов са много важни, защото той още при живе, за разлика от други комунистически поети като Вапцаров, Смирненски и Гео Милев, твърди, че той пише за народа. И след като излиза статията на Гео Милев за абстракцията, в която твърди до някъде правилно, че има хора с различна възможност за вглеждане в абстрактния начин на писане. И за някои едно послание може да означава едно, а за други нещо много по-дълбоко, поради тяхното по-абстрактно възприятие. Но с това Гео Милев се опитва да сегрегира хората и се оправдава защо той няма много читатели, защото е за елита. А Траянов, когато чува за тази статия, възкликва: ако обикновеният човек не ме разбира какво съм написал, значи нищо не съм написал. Тоест съвсем различен поглед над нещата. Това не значи, че той е несъгласен изцяло с тази теория, която тя по никакъв начин не е на Гео Милев. Тя е доста по-отдавна философски създадена и до някъде е вярна. Не всеки има еднаква възможност за визуално или душевно представяне на различните внушения. Но, въпреки това, Траянов и хора като него, националисти в творчеството, са се опитвали да повдигнат народа и да му помогнат чрез различни похвати.
Не всеки е създаден по този начин, но всеки може да се научи, ако желае. И както, например, в физическо отношение отиваме на тренировки по бокс, борба или плуване, така в културно отношение трябва да сме запознати много добре с творчеството на нашите брилянтни поети, които се равняват и по нищо не отстъпват на западноевропейските. И не само с поетите. Трябва да сме запознати с нашите прекрасни музиканти, с художници, изобщо хора от онова поколение, последното национално поколение, третото тъй наречено, преди 44-та. Научим ли за тях и поставяйки ги тях като пример и леко на пиедестал дори, на нас може да ни помогне много. Особено когато сме националисти и осъзнаваме защо го правим. Знам, че Траянов е написал няколко химни и песни за някои от младежки националистически организации в този период на 20-те и 30-те години на 20 век. Може ли да кажете нещо по-конкретно, всъщност какви взаимоотношения имало той с тези млади националисти от този период? Той винаги е обичал новите поколения, не само творци, включително националисти. Бива много близък първо с ратниците, покрай познанствата си с професор Кантарджиев. И след това се запознава и с някои от главните челниците, наречени водачите на Българския младежки съюз Отец Паисий. И всъщност написва по тяхно желание химн за тяхната организация, който се казва "Ние идем". Всъщност дори за това нещо разбрах от книгата "Нарекоха ги фашисти" на покойния вече професор Алтънков. Той беше успя да открие тази информация, която ми помогне на мен в моето изследване. И този химн всъщност днес, както повечето от вас вече знаят, Българския национален съюз е единствената организация, която е идеологически наследник на онези националисти от това време. И поради това нашата организация взима също този химн "Ние идем", и той е химн на нашата организация днес. Интересен факт, една скоба, всъщност моя баща написа и музиката, композицията за хор за този химн в днешно време. Но по това време със сигурност Траянов се е опитвал да помогне на националистите в културно отношение. Обичал да бъде около тях. Често е ходил в бирарията на езерото Ариана, където се събирали ратниците. Обичал е да отива на различни лекции, подобни на днешните, които правим ние при младежката организация Отец Паисий. И въпреки че не се е асоциирал публично с нито една политическа партия или движение, винаги е бил близо както до неговото родно, както се изразява сам ВМРО, така и до българските младежки националистически организации. И това нещо, отново, успях да разбера благодарение на професор Алтънков. За това нещо няма нито дума, никъде другаде. Ние вече споменахме, че неговия род произлиза от Вардарска Македония и съответно той цял живот е ангажиран по някакъв начин с каузата Македония и поддържа връзка с ВМРО. Можеш ли в тази връзка да кажеш нещо по-интересно, което си записал в книгата? Веднага изникват двете биографии на двамата му братя. Той има повече, но тези двамата по-конкретно. Асен Траянов и Траян Тъмен, с неговото прозвище Траян Тъмен. Всъщност ще започна с втория. Траян Тъмен е първият сляп поет в България. Той ослепява отново, давайки
всичко, с което разполага в името на националния идеал. През Първата световна бива ранен от шрапнел в главата и губи зрението си окончателно. И чак след това, затворен в къщи, има жена и дете, и минавайки през този ад да ослепееш на зряла възраст, започва да пише и да свири на пиано, като пише поезия, като цитира стиховете на жена си и жена му ги записва. Той всъщност в началото не е искал да ги дава на брат си, който вече е утвърден поет, но жена му го прави зад гърба му и брат му искрено, не защото са братя, искрено се впечатлява от таланта му и започва да го публикува в своето списание Хиперион. Траян Тъмен е и като в книгата съм оставил и има снимка на неговата членска карта от Съюза на българските писатели и едно от неговите стихотворения "Отказ". Наистина е един от най-дълбоките поети в България и определено, четейки това, което е писал, внушава различни усещания и си даваш сметка по-скоро онези българи, които са изгубили много на фронта, как са се чувствали. Асен Траянов, реално втория по големина брат, по възраст, той е капитан в армията и той е отличен с награди за храброст, медали. Той извършва много повече военна активност от всички останали свои братия, но се разочарова много след националната катастрофа, след края на Първата световна, като се разочарова не от нещо друго, а от идването на земеделците и от това, че те започват една откровенно антибългарска политика. И като един истински авантюрист решава, че ще замине в Южна Америка. И в Южна Америка започва да търси, по това време е доста известната история за обещания град, за Елдорадо, който е днешно време се счита за приказка, но по това време хората са смятали, че наистина има такъв град изцяло от злато, който трябва само да бъде открит. Отива с тази идея, чисто от авантюристична гледна точка, не е лантял за средства, просто е искал да излее мъката си някъде в подобно приключение. И там прекарва много години, успява да научи няколко индиански диалекта, включително е избран за вожд на 2 племена, след като ги защитава от други племена, открива им огнестрелното оръжие, което не са познали от тогава. И един път ги защитава от англичани, които са се опитвали да ги превземат и да не съм, вече исторически не мога да бъда сигурен дали са искали да ги вземат за роби или за нещо друго, но са ги нападнали включително един път и англичани и Асен Траянов тогава казва: аз имам опит с тях вече от фронта и защитава и това селище на индианци. Тогава го правят вожд на второто. И по негови думи те са му предали определени карти, които са били на глинени плочи, които водят към Елдорадо. Това дали вече го казва като просто за да вдъхне някакво впечатление или наистина е било така, нямаме факти, нямаме доказателства къде са тия плочи. Но неговата съдба също приключва тъжно. Всъщност малко познато е, че целият род Траянови страда от тази болест, наречена рак. Повечето от рода умират и отиват по този начин. Асен Траянов се разболява в Южна Америка рак на гърлото, като пише едно писмо до брат си: имам 10 милиона малки рачета в гърлото. След това се връща в България и трябва да бъде изпратен на лечение в Париж. Това вече става след 1939 година.
когато е и немската окупация. Естествено, тогава брат му помага, тъй като има доста добри отношения с германците по това време. Успяват да намерят място в определена болница и пари, но той не успява да изкара пътуването и умира по пътя. И дори пише писмо на брат си, че това е нещо, за което най-много съжалява, тъй като е предпочитал, по негови думи, предпочитам да умра в България, отколкото да тръгвам на такова пътуване и да не умра на родна земя. Тоест, дори че е напуснал България след Първата световна от разочарование и омраза към Стамболийски, той винаги е живял с идеята за нашата родина и е бил истински герой от войните и националист. Много такива истории има, които може и в книгата да прочетете и със сигурност целият му род допринесли с нещо за нашата култура и за битие. Аз специално за мен беше също много интересно да прочета за децата на Траянов. Всъщност това, което си купи книгата и ще прочете, ще види, че той съпругата му, за която е бил женен, тя е австрийка и от нея има 4 деца. И всички 4 деца, въпреки че те са родени, мисля, че в Австрия. Да, всичките, даже някои живеят там, в Виена, но те са кръстени с български имена. И говорят изцяло български. Да, и говорят български. Така че това показва, нали, за какъв човек също говориме. Нещо друго. Ако човек напише в момента Тодор Тарянов в Google и му излезе, разбира се, там една кратка статия от Википедия, първото, което пише, или така, може би най-известното за Тарянов, е, че той е един от най-изявените поети-символисти в България. Може ли да кратко обясниш всъщност какво е символизма, какво представлява символизма в поезията? Символизма е течение в поезията от края на 19 век, което чрез различни символи и внушения и метроритмика успява да достигне това, което желае. Да внуши определената идея, определената картина, без да ги назовава конкретно. Чрез различни метафори, различни похвати на езика, думи и също се набляга много на музикалността по време на писането. Като за пример в Западна Европа един от най-известните символисти, който е наречен композитор в поезията, е Бодлер. И нарочно имам и глава в книгата, която написах за Траянов и музиката, тъй като той е един, бих казал, и доста по-добър композитор от Бодлер. В България най-известните символисти са Яворов, Траянов, Дебелянов, Димчо Дебелянов и Николай Лилиев. Всички са се познавали, те са от един период горе-долу, като Пейо Яворов е най-възрастният от тях и пионер в символизма в България. Но това е за мен, поне в лично отношение, със сигурност най-дълбокото течение в поезията. Определено то наподобява най-много музикалната партитура в това отношение, че е нещо, което е върховно и докато го четеш, си го представяш, но го няма написано. Това е най-ценното в това течение. От книгата научих също нещо много интересно, което не знаех, именно, че Траянов, освен велик поет, е бил и много страстен и добър шахматист. И даже той е един от първопроходците в България на тази игра, или вече спорт след това. Това е доста странно, защото на пръв поглед шаха като една логическа и систематична игра и поезията са доста различни, на които противоположни неща. Според тебе как така той ги е съчетавал тези две неща? Това със сигурност идва от него самия. Много малко други поети са били добри в математиката, докато той е изключително добър в математиката, в астрологията, занимава се много с точни науки и съответно, нали, завършва като инженер. Той сам казва, че той открива в шаха една огромна вълна от поезия и от трагика,
и си представя шахматното поле и дъската като едно така бойно поле, на което се случват неминуеми трагедии. И това отново е това, за което говорих малко по-рано, абстрактното виждане на нещата, но той със сигурност така се запалва толкова много по шаха, най-вече заради страстта му към точните науки и към математиката. Дори в поезията му, той е един от малкото поети, може би и затова е бил смятан за толкова ценен поет едно време, че той е изпипвал всяка строфа математически. И наистина в книгата също съм направил един кратък анализ, поетичен, но когато се чете неговите стихотворения, ако седнем да смятаме брой срички, строфи, метроритмика, излизат абсолютно точни, все едно са математическа формула. И той съответно по-късно споделя, че това го е бавило много, защото някой път е прекарвал 3-4 месеца за една строфа, за да може тя да бъде чисто точно пресметната и същевременно запазва метроритмиката, което по принцип в момента нямаме такива поети в Европа по принцип. Дори световно не съм чувал за толкова талантливи поети, но тази негова перцепция, гледане и възможност математически да се обясни всичко, съответно го вдъхновява и за шаха. В математическите комбинации в шаха той открива и романтика и най-вече когато е във Виена, в тези световно известни виенски кафенета, където са се помещавали най-големите интелектуалци по това време, тогава, откривайки, че един от най-големите писатели, поети, музиканти тогава играят шах в Западна Европа, той се влюбва още повече, става много добър и толкова добър, че се състезава с световния шампион по това време по шах и завършва реми. И когато се връща в България, той създава всъщност шахматния съюз, Българския шахматен съюз е заради него в една бивша сладкарница, която вече няма, Кафене. Не съм сигурен за името, изчезна ми от главата, в книгата може да се намери. Всъщност тя е тази стара сграда, която е отдясно на Народния театър. На партера там е било кафенето и до тогава, до преди него е било известно с това, че е било единственото кафене в София, в което има ротативки. И много поети и писатели са си губили последните средства на ротативки. И когато той отива, създава един неформален клуб и ги подкамва писателите, поетите, художниците. Вместо да си оставиш 2 лева на ротативката, дай ми 2 лева, ако ме биеш, ще ти дам 4. И те започват така хазартно да играят на шах и се запалват, понеже по това време не е бил толкова разпространен в България. И все повече интелектуалци започват да отиват на този клуб, да се записват и да играят шах и вече изоставят идеята за хазарт и почват да го играят чисто като спорт. И Траянов е бил гледан като поета-шахматист, който реално открива шахмата за България по тази форма. И най-тъжното е, че поради неговите проблеми с сърцето забранява да играе шах, тъй като някои хора не знаят, но шаха всъщност причинява много стрес, ако се играе професионално. И определено не е подходящ за хора, които имат високо кръвно. Интересува ли се дали днешните шахматисти или шахматни клубове, Федерацията по шахмат в България по някакъв начин така се занимава, нали, или знае за Траянов, дали нещо? Да, проучих, нали, когато започнах да напиша книгата. Има около 2-3 статии за това, нищо официално от Съюза. Има книги, които открих в неговия архив след комунизма, правени за сборник от най-добрите български шахматисти и те са като едни стенограми и показват техните партии с различните
чуждестранни играчи на шах, като Траянов е един от първите в тази книга. Но тя е изключително нишова и със сигурност не е така подбудила някакви повече интерес от днешните играчи на шах. Така че официално не мисля, че самите те са особено наясно, но има материали дори в интернет. Ти сам спомена, че както и други членове на неговото семейство, и той е боледувал доста, е бил с разклатено здраве и това е една от причините, може би, за която умира сравнително млад. Разкажи ни, знам, че там има, така кажем, лични хипотези за смъртта, бо той умира малко след 9 септември 1944 година. Разбира се, известно е, че въобще не е бил долюбван от комунистическата власт, но според тебе как умира Траянов и от какво? Доста сложно беше завършика на книгата заради многото разногласни сведения как умира всъщност. Като съм оставил всички хипотези, всъщност това, което официално е, че се разболява от рак и няколко месеца след 9 септември бива приет в Александровска болница и умира там. Това, което се вижда от спомените на неговите съвременници, макар и минали през цензура, е, че той е преследван от Отечествения фронт. Търсене да бъде арестуван и бяга в Чамкория, днешно Боровец. В Боровец там живее при неговата меценатка и близка приятелка Вера Балабанова и когато вижда камионетките с болшевиките, получава нервен срив. Вижда се с един друг поет, който е неназован в спомените, отново там, и той го съветва да отиде в Гърция на почивка. Но тогава Траянов му отвръща, че не може да го причини на България, така се изразява. Тук става ясно, че за никаква почивка не говорим. По това време вече пристига Елена Петърс, която е съпругата му от Виена. Те преди това са били скарани, неофициално разведени, но в лоши отношения. Тя се връща, за да види какво се случва с него. Започва да разпитва насам-натам Отечествения фронт с кърцат с зъби. Някаква австрийка дошла да търси сметка. Не са доволни и я проследяват. И в крайна сметка тя задвижва много връзките си с Западна Европа. Това ги притеснява комунистите и показват вече почти умрелия Траянов, това вече е доказано, в Александровска болница, в мазето, в една стаичка, която не е пригодена за лечение. Тогава той има последните му думи, са записани от Вера Балабанова, сега отново след цензурата. Тя обаче признава дори и тогава, че нарочно е говорил на немски с нея, защото не е искал да го чуват фелчерите в болницата и издъхва в големи мъки. И в деня на смъртта му, квартирата му, която и без това е достатъчно бедна, бива ограбена. Като моя хипотеза е, че не е случайно ограбена, тъй като са знаели, че той укрива доста документи на ВМРО. Но това, което беше интересно, че има една книга на един български, всъщност той по-скоро историк, така не е известно лице, няма много книги, но има книга за съдбата на много българи от интелигенцията след 1944. И има точно 2 странички за Траянов. Има доста исторически неточности в този отказ. Например, че не бил обичан от комунистите, защото бил учил в Германия. Не е учил в Германия, в Австрия. И такива неточности, но въпреки това е единственото сведение за смъртта му след 9 септември. И този човек твърди, че Траянов е бил заловен в една вечер, която по принцип съвпада с спомените до Народния театър. Траянов става свидетел как отвлича друг човек. Но спомена приключва там, а според този човек, историк, отвличат и него и го
затварят в тъмницата на Славянска беседа, където там отрядите на Лев Главинчев мъчат хора. Това нали, си е доказано. И според него Траянов е бил бит, пукът му от побоя му се спукват очните ябълки и след това е захвърлен в Александровска болница с фалшив факт, с предна дата за смъртта и се позволява да бъдат допуснати близките, само за да се уверят, че всъщност е умрял от нещо друго. Това е написано, не е доказано, няма оставени източници, не може да се вземе за чиста монета. Единственото, заради което го... Доколкото спомням, тази книга още 90-те години е излязла, т.е. автор вече може би не е жив и не може да се разбере откъде той има всъщност аз се опитах да го намеря. Да. Исках да чуя откъде е научил, но починал е. Не оставя никакви източници за неговите теории, но все пак я включи в книгата, защото това е единственото сведение след 10 ноември. Всичко друго не може също да бъде взето за чиста монета, тъй като е минало през цензура. А моята лична хипотеза е, че наистина е бил преследван, търсен е от Отечествения фронт. Той няколко пъти е изразявал откровенно прогермански позиции по време на Втората световна и антикомунистически. Той още от младеж, от юноша има проблем с марксистите, тъй като неговото движение поетично влиза в конфликт с марксистите от това време поети. И когато влизат болшевиките в България, той наистина вече наистина е бил болен от рак по това време, но в начален стадий. Със сърцето не е бил добре и според мен просто наистина не е издържал на този страх, в който са живяли толкова много хора, просто всеки един момент да очакваш, че ще хванат и ще те убият. И наистина зазлява и това, което според мен вече може да се вярва на Балабанова е, че в крайна сметка той отива при нея и казва, че не може повече, тя го води в болницата. В болницата отношението към него е ужасно, оставят го цяло денонощие в коридора на Александровска болница да седи на цимента, не го слагат дори да седне. След това го прибират набързо в една малка стаечка долу, не дават на никой близък да се види с него и го пускат Вера Балабанова и Елена Петърс около половин час преди да издъхне. Така че най-вероятно са комбинация от тормоза, от стреса, от вече начеващия рак. Просто са допринесли за по-бързата му със сигурност. Добре, накрая да те попитам, имаш ли планове, бъдещи планове, така да изровиш от забравата някой друг интересен, достоен творец, от който днеска просто е забравен и имаме дълг към него? По принцип имам няколко предвид, но в момента се чудя дали да отново човек на перото или по-скоро някой музикант или художник, но тъжното е, че има толкова много хора, които заслужават минимум една биография и са оставени ето така на забвението и трябват хора на своя глава да започнат да го правят. Професионалните историци, литературоведи, музиковеди стоят на едно място. Конкретно не мога да кажа, не съм избрал един, но определено имам така желание да продължа да възродяваме всички заедно тези забравени хора. Добре, последно, ако някой те попита, например, тук от публиката или някой друг, който си купи книгата, да те попита, препоръчай ми 3 стихотворения, които трябва да прочета, поне 3, нали, защото той има стотици, мисля, че стихотворения, но 3, кои би препоръчал ти? Първо, старобългарски боен химн, след това е Смърт в равнините и
бърза бързостроина Струма. Това са трите, които са така могат да окачествят Траянов като човешка съдба и творец и които всеки българин според мен трябва да чуе. А първите две, Старобългарски боен химн и Смърт в равнините, сега ще чуете нашия съратник Тодор Щраков, който ще прочете тези две. Лежа самотен, неподвижен, а раната строи без спир. Ни глас далечен, нито ближен, а само облаци, покрови, висят над горесната шир. Ах, кой ще ме зароби? Не чувам горско шумолене, ни приласкваща вълна. Русалките не дят над мен не плачат нощни сови, ни тъжно бялата луна. Ах, кой ще ме зароби? Какво видя сега на съне? О, майко, падащи звезди, защо ли полунощ не звънне? Зува аз сенките сурови на моите воинствени деди. Ах, кой ще ме зароби? Довей, о ветре, пръст свещена, от севера, от родни кът, целувка, чувствувам студена, тежат невидими окови и клепки ледени тежат. Ах, кой ще ме зароби? Следващото, което ще прочета стихотворение, е Старобългарски боен химн. Развейте знамената бранни, герои с ангелски съдби. Днес бият всички барабани, тръбят и всичките тръби. Днес всички ние, сърцата знойни, България да сътворим. Днес тръгват орлеци безбройни, днес пламва дух несъкрушим. Днес Бог на смелите помага, възлюбва родната им реч, звезда на челото им слага, в ръката херовимски меч. Днес българското слънце грейна, започва българския ден. Днес блика сила чародейна, из устрема ни укрилен. Днес всички сънища народни се сбъдват в нашите сърца. Днес тръгват воинства господни, днес светят бронзови лица. Днес гордо знамената бранни пръщят над ангелски съдби. Днес бият всички барабани, тръбят и всичките тръби. Със сигурност бил близък предимно до водачите. Много малко са сведенията. Всъщност ти беше този, който откри едно от имената, но имаме сведения, факт, че е написал книга с посвещение на Иван Михайлов за Великото българско сърце. Отделно с тези, които са били в София, представители на културната част, бил близък и всъщност той е един, това не го споменахме по-рано, но той също е един от създателите на Македонски научен институт. Така че с всички онези интелектуалци на македонците по това време той е бил изключително близък. Всъщност негова е идеята за ново течение в символизма, индивидуализъм, но както той, съответно и в книгата също има този отказ, но той започва една полемика с предимно марксистите и той пише една статия, в която казва, наш индивидуализъм не е марксистски индивидуализъм, той не е индивида над всички останали. Наш индивидуализъм е български индивидуализъм, който означава ние заедно ще се справим сами за себе си. Включително в творчеството той има предвид, че трябва да престанат хората на изкуството да гледат други примери, да се обръщат към Западна Европа и да започнат да намират вътре в себе си силите за това да творят нещо оригинално. И той успява и с писание Хиперион дава платформа на такива хора на изкуството. И за него индивидуализма е това. Индивидуализма на българската нация, на българските творци, отделени от останалите, които носят със себе си и влияния, които са чужди на нашия народ. И наистина въпросът е много добър, защото много хора бъркат и умишлено след 9 септември другия индивидуализъм надделява. Индивидуализма на отделния човек, който е
Степен Вълк и не е зависим от никой друг, включително в творчеството. Но Траянов е точно обратното. И между другото, неговата идея за индивидуализъм също така и генерал Христо Луков много добре описва, че България има свой път и сама трябва да работи за своето бъдеще, така че неговият индивидуализъм е този на националното. И в това също е пионер, тъй като преди него Яворов е същия, но той не е имал желание да започне такова движение. Той е бил за самия себе си, вътре в сърцето си бил такъв, но не се е грижил, така да кажем, за новите поколения, докато Траянов изключително много е гледал към това, което ще бъде след него. За съжаление не е знал какво предстои.